Надявам се да ви хареса и за още гледане на клипове не забравяйте да се subscribe. Събра. Ето сега отваряме. Много ми е интересно какво ще попадне. Еха. Много интересно. Аз съм оператора всъщност, който снима. Братовчетно на лъжи. Отваряме. И първата карта е Gold Tear. Secret Gold Tear, като виждате. Level 1. Чакай по-бавно. Втората. Третата. Тази искам, така. Четвърта. Петата. Шестата. Ето. Седмата. Охо, трябва да стана. О! Струва 5 лева, 5 лева струва. Аз видях в интернет. Не е 1000, не е 1000. О, това. Така. Има Потър и тази искам. Ти искам. Така. Това е Brother Foster of Fire Fist. Гледай, това е на Крисма Трем. Това на Крис, знаеш колко ще... Ага. Да. И това са. Това са всички. Дай, подреди ги и ги покажи отново. Това са всички карти. Малко не може да фокусира. Камерата е много бъгава. И надявам се да ви е харесало. Още карти. Водни чудовища има. Това всичко са Secret Rare, които са Gold Rare. Да, не всички са те са Ultra Rare и Secret Rare, но всичките са Gold Rare, което е. Това е за профил, което е много готина карта. Ето Има такива шоколадки, които струват по и този. 1000 лева, но не е толкова специално, като струва 1000 лева и сега 5 лева. Всички карти струват средно по 5 лева. Има много интересни хубави карти. Препоръчвам ви да си купите също Premium Gold. И това беше всичко от нас. Ето го Кико. Това съм аз, печагата Йордан. Георги Котвиният, който също участва в нашия канал. И това ще бъдем всички. Повече информация гледайте нашите клипчета. И да забравяйте да subscribe. Да, и лайкнете.